Всичко ще е добре. Кой е това? Помощ! Помощ! Идвам, приятели! Идвам ви на помощ! Това е Васко! Качи го! Аз имам отваря, за да го Това е Васко! излекувам! Това е Васко! Васко! Къде си? Идвайте тук на Идвай! кораба! Ма не! Идвай в къщата бързо! Тежи умира! Ахалай, махалай! Ахалай! Ах, Айде! благодаря ти, Васко. Няма защо! Качайте се, няма време, тук е проканато! Знаете ли, че... Не сега още, чакай малко. Ела да ти покажем тук това място, ти не знаеш какво се случва. Нали помниш, че когато ти гледаше клипчето, ако въобще си го гледал, защото няма майче ти пратихме сигнал, нали? И там имаше такива моменти, нещо не можеш да видиш записта. Да. Например, ето тук, помниш ли в тази пещера, там спря записта при тебе. Да. Погледни там, то скелет е обладан, гледай го малко и ще разбереш всичко. Майка ти бягай ти от тук. Айде да бегаме, айде бързо. Ама чакай, още, ела да ти покажа други неща, Васко. Ти разбираш ли от аномалии? Да, Ела с мен. малко разбирам. Знаеш какво означава този... Тук има някакъв човек, но виж какво означава този кръст. Този кръст означава, бягайте от този остров, владей. Бягай от тук, бе. Значи, не, тук беше преди кораба с Жейко, значи това какво означава? Да, той тук даже бях казвали, че потъват кораби, бях чул. На това място, но не е По хубаво, че... новините, да, бяха казвали за някакъв такъв остров с кръстове, бях чул. За Да него. тръгваме. Не, още чакай. Трябва да му покажа всички места, за да можеш да разбере. Васко, да видиш една къща. Да, так му за нея щях да видя. Там майче чух, тази нощ майче ми мирише на пожар, да ти кажа. Да. Докато ти ме спасяваше. Я дай да видим какво се е случило там. Васко, ти дни ли идваше към нас? Искате ли по-добре? Месеци, не Хайде месеца. хубаво. Колко месеца? Добре, идвай сега. Къде е къщата? Да знаеш, също тук малко мозъка може да не е добре и не може да е без там месеца, защото сигурно за няколко часа си идвал тук, ама то е много дълъг път, сигурно 3 дни си идвал, ама сега сигурно мозъка не ти е добре от този океан. Да. Та добре, айде да понощуваме, ама обаче за тебе нямам ли го. За жал сега ще Нищо, направя. имам си на кораба. Добре. Васко също ела тук да спиш при нас, ама обаче да знаеш, че там има комари, затова спи по-добре при нас. Добре, лягайте. Дай да затворя... вратата е затворена. Също, те иди. Опа. И мен наболеше главата. Лека наша. Добре, Идвайте сега с мен. Идвайте, Васко, ела с мен. Тук има и такива храсти. Чакайте да ги прочупа. дай на мен. Така се радвам, че ти дойде да нас спасиш, нали? Да, добре, че кораба ми не може да потъне. Но не някакви същества тук има, ама скоро силно той ще умре. Ага. Хора, ако искате Знаете четвърта... ли какво бях чул? Един път бях чул рев от една пещера. Видях я в този остров. Сигурно има нещо. Когато гледаше нашата запис, мале, тук всичко е изгоряло, погледнете. Жеко, помниш? Маш тук. Чакай, тук нещо е записано. Помогнете на моя приятел, ако някой види това Чакай малко да ги разтрия. Тук пише това съобщение, то е в пещерата едно чудо. Чудовище! Чудовище! Бързо бягайте! Пещерата, чакай. Може ли да погледнем тук в тази къща? Жеко не се плаши този път. Ще открадна леглото. Сеното ще открадна. Мача хел. Да си изплаших. Чакай малко, че ми писна. Нека да ограбим тази къща. Какво искате да кажете? Кой удари Васко или тези? Аз без да исках. Дай тук. Тук има някаква пръчка. Моя. Мисля, че тук нищо толкова С няма. сеното ще си направим хляб. Вземи това сено. Ей това. Сори, извинявай. Застига бибе. Не се карайте! Не се карайте, защото може да стане по-лошо да не изяде това чудовище.
Сега взимайте всичко каквото Знаете има ли тук. какво бях чул? Тук има още едно. О, също искам ви кажа нещо. А къде е то белката? Кой я махна? Не знам. Ако сте я махнали, значи сте прокалнат, да знаете. Който е махнал. Проверете си инвентара. Чай да видя. Нямам нито една. И аз. Я дай да видя твоя инвентар, Васко. Чакай. Ето. Странно, нямаш. Само да кажа нещо. Когато гледах вашия клип, бях видял някакъв черен силует зад вас, като дърпаше Теди. Не Да, и аз знам. го видях, ама обаче се изплашиха, ама Жеко сигурно не го е видял. Хора, някаква табелка ми се появи в инвентара. Това да не е оная. Фърли на мен! Чакай да изпълня. Дървото фърли! Няма нищо. Пу! Хайде да се Чакай да я махаме. наплюя нея. Кой има огниво? Нужно ми е да ги изгорим преди да е станало нещо лошо. Не, по-добре да ги изплюй. Пу! Горе да си море. Море да си мръсно. Добре. Хайде да... Айде я се махаме. Да. Той е ужас. Чак, че се прибих. Искам му да е. Добре, че сте псували, че хората явно... Им писна. Да. Ето го кораба. Добре, Васко, ти отиди към кораба да го приготвиш, а ние с Жеко си взимаме нещата. Той още не е умрял това. Идвай да си взимаш нещата, Жеко, да... В моят съндък са моите неща. Пам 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 парам. Извиняй, кученце. Пам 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 парам парам. Пам пам пам. Тут. Какво се случва? Изчакай малко, Васко, и сега идваме на помощ. Жеко, ела, взимай си нещата и се отиваме. О, не, какво става с Васко? О, не. Беше ме прибил някакъв силует, бях го видял тук. Беше ме ударил и също ръката ми боли. Като стане тъмно, вземете пиратките и ги фърлете. Добре, Васко, добре, спокойно, скоро ще си чакай да те приместа малко. Добре, сега, Васко, стоиш ли там вътре? Да, Добре, скоро ще дойда за тебе, спокойно. добре. Сега, Жеко, чакаме да стане нощ. Васко, спокойно, стой там на легло си. Ние отиваме да правим пиратките, после ще да донесем с нас. Добре, айде да ходим тези. Сега изкарвам пиратките. Чувам качи ли звук на някакъв хеликоптер, чуваш ли го? Да, бързо давай! Изкарвам! Гледай нагоре! Давай! Давам. Ето идва! Хора, да знаете ли, че ние вече сме в хеликоптера, нали, Жеко? Да. Майко, много гадно беше от това, дето се бях наранила. Да, ама малко ти е трудно още да ходиш, нали? Добре, Васко, виж, ти трябва да си почиш през цялото време, като се върнем, добре? Какво става? Хващайте се за леглата! Хора, трябва да излизам от хеликоптера.